Така, здравейте, приятели. Този път ще завършим трансферният прозорец. И така, и последното кръгче с отбора, преди да го вкараме в релсите за сериозната игра, за да се същи за квалификациите към Европа. И така, приятели, надявам се... приятели, извинявам се. И така, отивам да върша работа с трансфери, да си блъскам главата, да привлечем, ако успее някой защитник. И така, приятели, едва ли на този трансферен прозорец ще успея да изкопая от някъде някакъв готин, добър защитник. Какво да се прави? Явно през зимата, като посъберем парички от турнирите, ако успеем, разбира се, да влезем в тях. И така, сега време за матчът с Евертън, да направим последното кръгче с отбора, преди да влезем официално в игра. И така, ето ни у дома. Този матч ще направя нещо много интересно до полувремето. Ще си централни нападатели Езикиел и Бензия. И после Центурион ще застане централни. Ще вкарам някой друг на място на Бензия. Отново ще ротирам да видим двамата отпред какво ще направят пак. Ако ми хареса, мисля да ги остави двамата. Пък да видим, влизаме също нелесният съперник Евертън, но какво от това? Това е просто приятелски матч. Трябва да се притесняваме, ако е нещо за Европа, но не е. Схемата пък сега вече се води 4-4-2 да... Фък. И така, само защото единият играч е малко по-издърпан напред. Евертън с каква ще игра 4-2-3-1. Нормалната за Англия, модерния футбол, както се казва. Там взехме Рос Баркли. Рос Баркли се изпарава срещу бившия си клуб и треньорът Роберто Мартинес. Така че да видим какво ще направим. Феоли, какво му става дърпа, нереално хубавия спринт центрира. Това ме ще бъде корнер. Не. Сега да видим какво ще измисли. Маре, включви се, бе. Така Бензия най-накрая решава и благоволява да се включи. Удар, спасяване на вратаря на Евертън. Феоли за топката. Ето го и центрирането му удар над напречната града. Езикиел просто ги занимава на крилото. Докато неговите съотборници се включва в наказателното поле. Така, тъч. Добре, проблем. Да видим сега какво ще ни се случи в наказателното. Един разочароващ може Диего Алвеш добавка. Там и Най-Смит вкарва в 22-та минута за 1-0. Какво от това? Приятелски матч. Просто тук Диего Алвеш в първия удар го спаси, но добавката нямаше как. Това беше доста сериозно меле в наказателното. Сега Бензия получава подаване. Видим Бензия какво ще направи. Добре, сега подава на Центурион. Центурион бе на място, точно на мястото да си вземе топката, но я изтикаха пред него. Центурион. Нищо не се случи тук за Центурион. Сега да видим обаче Джеймс Маккарти. Тук Най-Смит го събориха много лошо. Добре, че нямаше нарушение. Го е. Сега отново Най-Смит. Но добре, Рос Баркли срещу бившия си клуб в силно единоборство. Сега въпросът е, ще можем ли да възпроизведем една хубава и силна атака. Ето го подаването към Центурион, но не достига до него. Бензия. След поредица от добри подавания, Бензия навлиза навътре. Центрира на далечната града и това е гол. Езикиел с втори гол за Валенсия. Ето това е. Изравняваме преди да свърши първото полувреме. Точно в продължението навлезохме. Навърза ги и тримата там. Четвъртия пазеше Езикиел, но той просто го надскочи. Миралас. Диего Алвеш. Просто невероятната изява на Диего Алвеш. И тук Парехо просто му краде като професионален крадец топката. И така, край на първото полувреме, един резултат. И така, приятели, място на Бензия, както казах, Центурион и Езикиел, централни нападатели. Езикиел нищо не направи. Очаквах поне един финт от него. Само не знам колко звезди имаше на финтовете. Сега Рос Баркли просто измъква се Езикиел. Покрай защитата, удар, спасяване. Тук бяхме на много малко от добавка. Сега Центурион продължава да владее за нашия отбор. Центурион. Удар над напречната града. Много малко не му достигна. Пабло Пиати.
Да видим Пиати какво ще направи. Центриране на правилното място, удар с глава, добавка и това е обрат в матча. Езикиел отново вкарва гол. Това момче е направо къртимивки, лепи почки. Просто това момче мисля, че ще ни измъкне от груповата фаза много добре. Тук много хубав удар с глава. Мислех дори да завърта на ножица, но си казах няма смисъл. Добро, наистина много добро съчетание между Центурион и Езикиел. Той става така двамата за целия сезон. Двойката централни нападатели. Езикиел се включва, Рос Баркли го вижда, именно подаването е към него. Сега да видим Езикиел подправя удар, но вратаря излиза на време и спасява тази топка. Баркли просто отнема, но за съжаление топката излезе в тъч. И това е смяна тук за Евертън. Да видим пианар на мястото на Гое. Найсмит. Обаче нашата защита е желязо. Сега да видим какво ще измислят двамата ни нападатели. И Рос Баркли, разбира се, без неговите подавания сме нищо. Жереми Матио се е включил в тази атака. И сега бекът какво ще измисли? И тук много добро центриране, веднага удар от воле. Топката дори не беше каснала на тревата. И това е Магиде на място на Кевин Миралас. Жонас. Видим сега за Евертън. Центриране в наказателното ни поле. Диего Алвеш. И това обаче е Дуспа. Защо Дуспа, бе? Защо е Дуспа? Но какво това? Какво това? Бараган ли я направи? Не знам кой направи, но Лейтън Бейнс е срещу Диего Алвеш. Този човек изпълнява прекрасно пряк свободни удари, такива неща. Удари, това е горна града! Горна града! Горна града! Тук така влязах на нападател на Евертън, че за малко щеше сигурно да даде втора Дуспа. О, Баркли се включва този път отпред. Но нямаше достатъчно скорост. Лейтън Бейнс го настигна бързо. Сега да видим. Все пак това е фал в атака. Сега да видим. Варис, какво ще направи? Удар, спасяване на Диего Алвеш. Пиена, центрира веднага изненадващо, но ние не се изненадохме много. Гибсън, Магиди. Да видим Магиди. Свежа работа, но не. Добра работа на защитата ни. 90-та минута. Тук дали няма да ни изравнят? Не, защото това е засада. В крайна сметка това е засада. И така, край на матча обръщаме благодарение на Имох Езикиел. Хвърца за Софиян Феоли. Под стойността му бар, съжалявам, дайте малко повече пари, богат клуб сте. Първи матч за испанско първенство срещу Реал Мадрид. Така че да започваме. И така ето ни отдала на места първи сезон за Премиера Дивизион. И така излизаме срещу Реал Мадрид с тази тактика, която през продните кръгчета я измислих. Така или иначе сега ще играем с нея, пък да видим как ще се представим. Излизаме срещу коравият Реал Мадрид, който не веднъж печелил Шампионската лига. Колко титли имаха сега де? 10 титли с тази, която взеха и тази година. Така. Схемата както винаги. Езикиел и Центурион централни нападатели. Те просто на скорост ще скъсат защитите. И така, 4-3-3 на Реал Мадрид схемата. Гарет Бейл и Суарес и Кристиано Роналдо да факт. Много проблеми. Левандовски на централна скамейка. Аз ако бях, щях да издърпам 4-3-3 с опорен халф и щях да вкарам Левандовски за тримата нападатели. Ще стане много ОП, но да видим какво ще се случи. Центурион. Езикиел се е включил в наказателното центриране. О, града! Тук изпревари вратаря Езикиел. Това не очаквах да изпревари и Икер Касиас. Тук какво ще се случи? Отнехме топката, но за секунда-две. О, какво подаване за Гарет Бейл! Гарет Бейл навлиза в нашото наказателно. Бейл 1-0 за Реал Мадрид. 8 минута, много лошо Гарет Бейл 1-0. Много лошо Гарет Бейл. Спринт като срещу Барса и както ги скъса. Не знам просто. Езикиел по крилото. Намира начин да центрира удар в ръцете на Икер Касиас. Сега да видим още една атака към вратата на Реал Мадрид. Тук не успях да разиграя на време, много бързо тръгна просто. Сега топката е в Центурион, между много удар на Центурион и притеснихме с Касиас да спаси корнера. Видим сега Феоли.
Ето центрирането, удари 1-1 Виктор Руис, момчето, което дигна 4 оверал за един сезон. 15-та минута, 1-1. Според мен Валенсия ще се бори за топ 3 този сезон в Испания. Много по-добър отбор, показан от началото на миналото първенство. Съотношението с него много красиво прескочиха си. Ето го и Суарес обаче веднага се включва в една атака, но разбира се, ако го държим по двама, трудно ще му е наистина да се откъсне от защитата. Сега Марсело обаче той е много офанзивен. Да видим какво ще измисли тук. Дава на Сами Кедира. Какво ще се случи тук? Само е въпроса. Отнемаме на Кристиано Роналдо. Обаче дадохме на Касия, сега тук удар. Най-добре е да изчистим по този начин топката. Езикиел се включва на скорост. Езикиел ще надбяга ли? Да, надбяга ги, но му бутнаха топката в наистина последният момент. Гарет Бейл. Се намира начин да центрира към високия Кристиано Роналдо, но ние просто го запушихме. Тук въпрос е, че Сами Кедира владее за Реал Мадрид. Намира на Марсело да подаде. И виждате как се е върнал Езикиел да помага на нашата защита. И много добре. Езикиел сега може да предприеме една много хубава атака за нашия тим. Пуска топката на Рос Баркли. Баркли отива към наказателното, навлиза в него, центрира, удар с глава, 2-1 обрат. Центурион. Ето го и Центурион. Ето го Центурион. Показва пауър това момче. Ето какво ви казах, че ще са перфектната двойка нападатели. Езикиел и Центурион. Просто брилянтно обръщаме машинката Реал Мадрид. Какво центриране на Баркли? Загадъчно. Човек би си помислил, че центрира по-скоро на Езикиел. Пропусна през човек, за да изненадаха Касиас. Центурион изведоха го още от защитата. Сега Езикиел получава. Ще отпеете и да си разменят позициите. Центриране, удар с глава. И това е 45-та минута. Втори гол в този матч. Центурион 3-1 за Валенсия срещу Реал Мадрид у дома. На места пред валенсианските фенове. Просто как веднага му мина зад гърба. И този матч 3 гола с глава. Мисля, че са до тук. Само с глави явно ще си вкарваме. Подаване за Кристиано Роналдо, удар, спасяване на Диего Алвеш. Опита се Бейл веднага да прескочи Диего, но не се получи. Така на първото полувреме обръщаме Реал Мадрид с 2 гола на центриране, един на Виктор Руис. Така доволно смяна на полувремето. Барагани Банега на място на Жереми Матио и Рос Баркли. Хуардадо навлиза в наказателното. Центрирана. Каква ножица. Опитай си, това е гол. Центурион, хетрик в този матч, 57 минута. 4-1. Реал Мадрид на колене пред Валенсия. Хетрик на новото попълнение. Каква машинка просто. Тук Езикиел се опита се завърти на задна ножица. Пропусна топката, но с добавка точно до гредата. Центурион вкарва прекрасен гол. Иско за Реал Мадрид. Центриране на Иско, топката избита от главата на Роналдо. Сега Марсело. Марсело се опитва да направи удар на нашата защита, показва колко е желязна. Така сега се опитваме да изведем серия Центурион, доста несполучливо. Центурион сега. Дали ще може да отпръзна от четвърти гол? Не, изстрел в ръцете на Икер Касиас. Бейл. Какво разочароващо центриране. Ди Мария продължава да воде. Центриране, удар, върнаха един гол. Роберт Левандовски, който влезе току-що на мястото на Луис Суарес. И така, край на матча побеждаваме. Хетрик на Центурион. Просто много добра игра. И така, време е за класирането за Шампионска лига. Отиваме на Red Bull Залцбург на гости, да видим как ще се представим. И така, пристигаме на гости на Red Bull Залцбург. Не знам защо те играят на Валчи стадион. Това по принцип, доколкото знам, не им домакинския стадион. Ако се бъркам, поправете ме. Е така. Важно гостуване. Трябва да се класираме за Шампионската лига. Тази година имаме дори реални шанси в Испанската премиера дивизион да се борим за шампионската титла. Малко трудно, но да. И така, Петър Голаши, третият вратар на Ливърпул, мисля, че това беше до миналата година. Вратарът на Red Bull Salzburg 4-4-2 схема.
Така, Роджер Шмидт, треньор, нашата схема както винаги. Така, излизаме с големи надежди срещу този отбор, за да зарадваме феновете си у дома. И така да видим за този матч какво е предрекла съдбата. Да видим сега какво ще измислим тук. Центурион. Центурион опита се да отправи удар тук, според мен. Търсеше място за своя десен крак, но не го намери. Да видим сега Алан. Атакува за Red Bull Залцбург. Много добър шпагат на защитникът. Сега да видим какво ще предприемат Залцбург. Центриране на първа града. Топката веднага изчистена от Центурион, който много добре се бе пласирал в наказателното поле. И сега да видим, имаме шанс за да обосновем една хубава контратака. Много защитници станаха и се обърках. Наистина много гадно. Клейн. Много опасни са Залцбург отпред явно. Трудно им се стига до защитата. Доста добре играят. Отново тъч. Страничен съдия не знае къде да ходи вече. Диего Алвеш обаче знаеше какво да направи в тази ситуация. Рос Баркли. Баркли навлиза все повече в наказателното. Удар към вратата на Петър Глаши. Това е невероятният пропуск. Тук бе длъжен да реализира Баркли гол. Центурион получава това удо момче. Много бързо в наказателното изгуби. И тук пак губим топката от лек бет. Ще се опитаме с една малка пресичка. Но сега трябва да се защитаваме. Центурион достига до невероятна топка, изпратена от Диего Алвеш напред и това ще бъде крайна сметка корнер. Това нашия човек. Центрировача на центрировачите, обаче Петър Глаши излезе и лови. Постепенна атака на Залцбург. Навлизат в наказателното, но трябва да се внимава за такива навлизания. Край на първото полувременно резултат има само още 45 минути. Тактически отляво вкарваме Бензи, разбира се. Място на Пабло Пиати да стане по-ефективна атаката и от двете страни. Езикиел няма на кой да подаде, затова решава да направи самостоятелен рейд. Опита се тук. Какво се опита и аз не знам. Опита се според мен да изведе Центурион, но не му се получи много. Езикиел достига до тази трудна топка. Езикиел пречука се. Удар на Феоли и Петър Глаши. Просто как скочи като... Аз не знам какво скочи, но смешно скочи. Ето да видим на повторението от неговата камера над вратата. Езикиел. Тук това не трябваше ли да бъде чисто нарушение за нашия тим? Удар, това не беше ли ръка там наказателното? Не знам какво гледа съдята, но не гледа нещо според мен е добре. Центурион. Опитайте се да прескочи Петър Глаши, но не му достигна само много малко да е над плонша му. Видим сега. Парехо опитва се да дублира. Тук на далечна града е той. Но добра работа до тук. Отзад. Дали пък няма да успеем да изненадаме отборът с някой късен гол. Сега Центурион тръгва 1-1 с Петър Глаши. Да видим какво ще направи сега Петър Глаши срещу него. Удар! Спасяване на Петър Глаши. И топката обаче преминава гол линията. И това е Центурион. 85-та минута. 5 минути преди края. Успява да надиграе защитата сам. Вижте просто. Но тук с рамото си успя да отрази топката Петър Глаши някакси или слакът беше, не знам. Но защитника стигна точно когато тя влезе във вратата и повеждаме в резултата 5 минути преди самия край. Тук е време за смени. Тактическа смяна, забавяне на време. Орио Ромео на място на Парехо и Арахо на място на Езикиел. И край на срещата 1-0. Гол на чужд терен. Втория матч ще е по-лек, наистина много по-леко дома на Местая. Така, приятели, това ще бъде за този епизод. Да, следващия път ще видите мачовете с Вилареал, матчът с Залцбург у дома и суперкупата на Европа срещу Байер Мюнхен. Ще е един брутален матч и ще е единственият начин за да ги надиграем. Ще трябва да използваме тактиката, да използваме да се промъкват от всякъде Езикиел и Центурион, да можем да им въртнем поне 1-2 гола. И така, приятели, надявам се да ви е харесал епизода. Лайкайте, коментирайте, абонирайте се. И така, надявам се да ви е харесал епизода и чао!